шефства и приятели добри. Cry Babies. Fantasy Boom, част първа. Дейси, сега опитай малко по-енергично. 1, 2, 3 и... Откривателите трима, щалите за цветни светове. Голямо дърво, знак било е, отвело ги то до далечна земя. Открили те нов свят някъде там под дъгата. От корени излязло, пропука се дълбоко, в опасност бил новият свят. Розовото бебе опитало да ни спаси и с една дъска... Не дъска, о? Това не е така. Грешно е, казва меч. Не е голяма грешка. И с нейния меч тя опита да затвори. Изчезнала обратно там в своя си свят. Бебезавърската песничка. Всичко трябва да ни е перфектно. Да чуем сега хора. Розово, синьо и зелено. И други цветове ще открием. Ти ме виждаш? Нашата сила е това. Така, отначало. Искам почивка и вода. О, и дремка. Не разбираш, песента е наистина много важна. А? Без почивки. Ще я научим наизуст. Няма да мръдна от тук. Аз също. Няма как да пея без другите. Ами добре, добре. Дина, какво има? Беше почти перфектно. Това не е достатъчно за бебезавърската песен. Тръгвам след нея. Хайде, Нара. Дина! Къде отиде? Странно е за бебезавърската песничка. Защо ли е толкова важно? А? Какво е това? Насам, Нара. Колко хубаво! Вълшебен меч! Дина определено ще го хареса. Еха, силен съм. Май не си прави нещо вълшебно. Хайде, Нара, ще се изненадат. Време е за пеене. С меча си опитала да го затвори. Изчезнала обратно там в своя си свят. Бебета, бебета, бебета! Хей, вижте какво открих! Този меч! Като в песента! Еха! Не е възможно! Не! Но какво се случи с Дина? Тя се държи много странно. О? Мой, мой! Мой! Кое е това, бебе? Толкова е... е... красива! Държиш меча, Стела! Сега фентази светът... Бум! Тя казва, че нещо ще избухне във фентази света. Сигурно балан. Опасност! Магия на световете! Помощ! Гатанка ли е? Харесва ми костюма ти! Да, много! Без костюми! Стела иска приключения! Само те могат да спасят света фентази! Аз съм приключенец! Ще ви покажа! Добре, приключенци заедно. Всички в розово. Предмети, магия, светове, фентези, бум! Дина! Взели са меча на нашата Стела. Приятелката ни Стела изчезна сега и тръгваме бързо след всяка следа. На фентези някой вреди. Но за наша радост има кой да го победи. Колко светове съществуват? Сториленд, кеят Тути Фрути, долината Бебешка бутилка и светът фентази. Магия за всеки свят или светът фентази бум? Експлозия! Изглежда, че специалните биберони във всеки свят са ключът. Хайде към долината! Трябва ни помощ! Ей! А, Дина, Дина? Стела? Колко време мина? Те се познават? Не знам! Липсвате ми! Няма време за губене! Четирите биберона ще обединим! Светът фентази да защитим! Да вървим! Трябва ни златния биберон! Върни ми го после! Да, магия! Още биберони! Трябва да съберем останалите биберони бързо! Бягай, бягай! Помощ! Помощ! Дръж се! Помощ! Следва продължение.
Радостен свят, пълен с вълшебства и приятели. Добри рай, бейбис! В предишния епизод... Вижте какво си намери! Меч! А, взела си меча Стела. Сега фентази света, бум! Експлозия! Вълшебните биберони на всеки свят се включат. Помощ! Фентази бом, час втора! Държате брони! О, не! Хайде! Трябват ни другите бебета да ни помогнат! Отрята ще вземе биберона от Кият Тути Фрути. Готови! Отряд Бери излязат и да търсят биберона на Сторилен. Готови сме! Ще отидем в света фентаси да търсим диамантения биберон и диаманта. Помощ! Светът фентази в опасност. Трябва да направим нещо и то бързо. Налага се да намерим диамантения биберон. Да вървим! Да, да вървим! Ей, Нарви, защо мислиш за Стела толкова? Просто тя е толкова смела. Дали тя мисли така за мен? Я да видя. Не мисля. Нейната глава е объркана. Тя мисли само за дупката. Дина и Тина. Да вървим, нищо бебета. Нищо чудно, че светът фентази може да се разпадне. Хей! Здравейте, бебета! Еха, обичам пижамките ви! Специален биберон! Така ще спасим света фентази! Да побързаме! Моля! Да вървим! Сигурно е във фабриката за сладкиши! Сериозно, откъде взехте тези пижамки? Ако аз бях биберон, къде щях да съм? Може би тук? Внимавай, Нарви! Помощ! Добре, по-тихо. Ей, ей! Каква страхотна пижама! Благодаря! Виждал ли си специалния биберон? Видях го вчера при Боровинковото езеро, но не се тревожи, на сигурно място е. Ей, при джелитата е! Да го вземем! Ей, ела тук! Не така бързо! Трябва ми биберона! Не, биберона! Дай ми го! Мое! Няма време! Фентази бум! Може би тук? Или тук? Тук? Никога няма да го намерим така! Бягайте! Трябва да излезем! От тук! Бягайте! Насам! Но не можем да тръгнем без диамантения биберон! Аз държа диамантения биберон! Какво следва сега? Да вървим! Няма време! Явно няма никой наоколо! Ехо! Търсим специалния биберон! Да викаме по-силно! Не правим достатъчно! Трябва ни чудо! Това ли търсите? Това е чудо! Да, благодарим си, ние време за губене няма! Трябва да се върнем веднага! Да! Побързайте! Да вървим! Хей, бебета! Ето къде сте! У вас ли е? Супер! Прекрасно! Дано да носи този от Тути Фрути! Ето го! Браво! Вече имаме всички! Без приказки! Към дупката! Но много е опасно! Ако изчезнеш пак... Да хвърлим специалните биберони! Меджик! Световете! Заедно! И фентази няма бом! Хайде! Да! Да вървим! Към порталът на фентази! Стела, аз... Първа магия! Не! И сега какво следва? Бум! Фентази ще се разруши. Никой не успя проблемът да реши. Не мрънкай! Тоти, дай ми твоя биберон! Ти, приключенец! Силен! Хайде, Стела, можеш да се справиш! Свърши ли? Еха! Успяхме! Ти си такава вълшебница! Браво, бебета! Розово, зелено и синьо! Розово, зелено и синьо? Вие сте бебетата от песента? Песента е истинска? Да! Бебезаврската песничка е за Стела, която падна в дупката и спаси света фентази. Написах я за нея. Песен? Моя? Готови? Розово, синьо и зелено, други цветове ще открием и е там. Там където и да си, знай аз, че ти ме виждаш. Нашата сила е това. Обичам я. Няма ли да се върнеш в твоя свят? За сега ще остана тук. Фентази няма бум.
но в сърцето ми. Бум-бум! Погледнете го внимателно. Изглежда като дъга в небето. Да не живее там бебето. Да върви! Еха, обичам езерото. Но май там никой не живее. Ни патица, ни лебед, нито дори дъга. Трябва бебето в езерото да открием, за да може мистерията да разкрием. В езерото, но в него или по край? Вътре или пак не, не муха, а бебе. Добре, нямаш идея. Нека сме по двойки. Кони ласмен. Аз ще бъда с Доти. Не мога с теб. Шш, чух нещо. Има някой там. Открихме те, бебе! 5 минути. Все едно и също. Но беше друг звук. Не знам. Хайде, бебета! Къде отиваш? Натам. Къде? Коя си ти? Аз съм Сидни, пазач и защитник на дъгата и историите й. Но какво правите тук? Намерихме това готино на метало, но още не знаем на кого е. Искаме да го върнем на бебето. Много е специално. Дава видение. Познато, странно, невероятно. Точно, да! Все неща от вълшебна страна. Ще ви помогна. Бихте ли ми я дали? Тази наметка не е обикновена. Ще видите. Внимавай! Дръж се! Загубих контрол! Но книгата? Обувките си не губете и книгата на мен ми донесете. Ще ви отведе до притежателя на наметката, защото тя много му липсва. Сега трябва да продължите пътуването сами. Отдавна, много отдавна, всички бебета от приказката и долината живееха в мир. Но бебетата от долината спряха да четат и малко по малко започнаха да забравят любимите си герои и приказки, докато почти изчезнаха. О, не! Значи за това страниците са празни, като Сидни. Може да оправите всичко, защото приказка ще бъде всеки ден и нова книга ще разлиствате с мен. Oh!
Вижте, ето там, като книгата от езерото. Тук ли живее бебето? Накъде ли водят пътищата? Разгледайте табелата. Тя пътя ви ще води. Всеки път е приказка, в която сте герои. Следва продължение. Предишния епизод. Да, красива наметка. Чия ли е? Ега! Яло небе! Приказка ще бъде всеки ден. И нова книга ще разлицвате с мен. Сториленд! Светът на приказките. Част втора. Къде сме? Дали е тук бебето с наметката? О, кое е това, бебе? Привет! О, да не сте нови? О! Ау! О, не пропускам нещо. С червена шапчица. Коя си? Кошницата ти. Ах, на металото ми! Бебето, което търсахме! Уших си го от парчета плат, но не и същото. Червената е уникална. Направена е от плат, който се намира само веднъж на хиляди години. Вижте! Благодаря, благодаря. О, аз съм Скарлет. Прочутия дизайнер на Сториленд. Скарлет. Звучи ли ти познато? На мен не. В приказка ли сме? Или пък не? Но къде сте живели? Аз съм прочута. Сега имам само един клиент, защото се разсейвам и много бавя поръчките. Но създадох няколко готини дрехи. Вижте, а кошницата? О, не! Загубих я. Трябва да тръгвам. Трябва да ушия нови дрехи и да ги доставя преди третата кампана или ще се загуби клиента. Но къде я остави? Чакай! Просто виж, ето там! О, не! Аха! Чакай! Не тук! Не тук! Къде падна кошницата? Кошница не ще открием, но може пък с ума си да надвием. А, много съм изтощена. Но как така? Няма нито време, нито плат, за да ушия новите дрехи. Ще загубя еднички си клиент. Не бой се. Имаш наси пелерина, съшита от кръпки. Ще я превърне в красиво облекло. Така ли? Ти си върхът. Елате. Чухте ли това? И ето как го правим. И аз ще помагам. Какво да правя? Мога да правя това. Еха, как го направи? Ти летиш. Имам един приятел, Питър, който също може да лети. Вълкът ми го обича. Какво? Има вълк ли? Да, казва се Кейра и обича да си похапва. Такъв звяр. Вълк ще се яви и при вас ще се приюти. В обятията ми? Той ще ме изяде! Ей, изрезките! Но къде си тръгнала? Само и само, за да не чиеш. А, готина игра! Скарлет, не се разсейвай или няма да свършим на време. Камбаните! Добре, добре. Да видим. Първо, очертаваме шаблоните. После, слагаме плътта върху тях. И накрая, шием. Не идва и вълк! Виж, ето там! Успяхме, значи! Да, страхотно! Да! Планахме! А, вълкът! О, но ти си сладък, малък вълк! Кейра, открия на време! Пиги ще има два туалета. Ето ме. Нека видя. О, да, перфектно. Наметката. Сега се сети. Това е наметката от приказката на Скарлет, червената шапчица. О, вярно е. Истинско е. Много ти благодаря, Скарлет. Скоро ще го облека. Благодаря. Харесва страхотно. Партито продължи до късно. Вижте как спи. Жал ми е да я събудя. Защо да не я оставим бележка? Да!
Юпитър, чакайте, не си тръгвайте. Аз суших нещо специално за вас. Красиви са! Благодаря! Колко готино! Защото вие наистина много ме вдъхновихте. Имах нужда от малко насока. Тези костюми са за нови приключения, като идвате в Сторилен. Върхът сте. Благодаря, Скарлет! Сторилен Magic Tears! И ето как Скарлет с концентрация и вдъхновение създаде костюми за ново приключение. Еха! Откъде идвате? Еха, прекрасни дрехи! Чакат ни доста приключения с тези костюми. Сториленд! Пиги и силният вятър. И с това е готово. Да! Нещо се случва в Сториленд. Готино! Имало едно време бебе строител. Опитало да спре силния вятър. Но съвсем само нямало как да успее. Ох! Здравейте, аз съм Дрими. Какво става? Той идва! Силният вятър! Под слонът! Добре, успокой се! Аз съм Пиги. Силният вятър ще дойде! Всяка година с двамата ми братя правим под слон, за да запазим статуята. Но те са настинали! Ще трябва да го направя без тях. И какво ще стане, ако не успееш? Вятърът ще отнесе най-ценното от нашия свят. Би било бедствие! Опитвам се, но е трудно без помощ. Бедничката, и ръката те боли от толкова работа. Не си сама. Експерти има сред нас. Вятърът ще спрем за в час. Ой, ти си настинал. Заедно ще го изградим за миг. Ще построим под слона. Да почваме. Трябва ни цимент, чакъл, пясък и тухли. Да, тухли, да. Малко по малко. Според братята ми, тухла по тухла ще вдигнем и кула. Да го направим. Още малко тук, малко там. О, не, внимавай, Доти. Сега времето спря. Нека продължава. Къде ми е тухлата? Този отбор се бави много. Вятърът ще ни отвее скоро. Само да не бяха толкова тежки. И циментът да не беше толкова лепкав. И да нямаше лопати. Разбрано. Ами ако го направим от слама? Да! Видя ли? Така ще стане по-бързо. Но по-бързо не означава... че ще издържи. Права си, сламата не беше... Лед! По-лесно се носи и е по-хладно. Ще вдигне ми го за статуята. Трябва ни лед? Да! Много лед! Да! Но... А другите блокове? Стопиха се на слънцето. Знам, че не е лесно, но трябва да го направим правилно. Иначе силният вятър ще отнесе статуята и всичко ще е напразно. Пиги, ще направим каквото кажеш. Да, да вървим! Ще стане този път! За силния вятър пеем сега. Да поработим с песента. Място специално, светът ни е знай. Да го опазим, борим се до край. Ще работим неуморно. Ден и нощ най-отговорно. Ще успеем безусловно. В екип, щом вие сте и щом работим. Как ще се измъкнем от тук? Забравихме вратата!
Да, с бързането така става. Ние трябва да измислим как да излезем. Е, сега нямам лопата. Ето, ако блоковете бяха ледени... Това е! Задолет! Тук ще е доста приятно. Беше права. Важното сега е, че много се постарахме и накрая всичко се подреди. Толкова тухли до същ като сладолед, прилича на лед. И ето как Пиги с труд и решителност смело се опълчи на силния вятър. И така спаси света. Приказката ще се разказва, а вятърът няма да се показва. Положението сега. Да отидем да видим какво става. Имало едно време, едно щастливо бебе, заето с много партита, всеки ден. След балоните ще вървим и случая ще разрешим. Вече нямам търпение за следващото ни ново приключение. Хей, не сме готови. Върни се. Виж, коя е тя? Не си тръгвай. Здрасти, аз съм Доти. Как се казваш? Алис. Какво има? Защо си тъжен? Нямам компания за нерождения си ден. Има ли по-лошо това да си сам на нерождения си ден? Нерожден ден? Ако рожденият ти ден е когато си роден, нерожден ден е... Останалите, а твоят приятел? Не знам. Но Раби винаги идва на партито ми, но днес не. А? Най-после, Раби, защо закъсня? Достатъчно! Как ще празнуваме нерождения ми ден като си унил? Не се тревожи, Алис. Ще празнуваме с теб. Трябва да пеем честит рожден ден. Но нали е нерожден ден? Добре, ще го изпея. Пожелаваме ти много чуден нерожден ден. Страхотно е да го празнуваш всеки слънчев ден. Партия това, време за игра и за лудория. Да запалим свещичките. Свещичките ще духна кралица за днес. Защо да не празнувам аз празник всеки ден? Какво искаш, Раби? Не сега, в момента пеем. Партия това, хайде, пей с нас. Време за игра и за лудория, и за лудория. Защо да не празнувам аз празник всеки ден? Не всеки ден, без един. И какво празнувам тогава? Рождения си ден. Но не можем да ядем тортата без да духнем свещичките. Сега ги духнете и не мислете. Ще ви помогнем. Браво! Страхотно! А? Те не гаснат? Опитайте пак! Тортата! А, почти! Пак ли, Раби? Сега съм заета. Няма нищо по-важно от моя нерожден ден. Да продължи партито! Алис, цял ден вече празнуваме. Трябва да се прибираме да спим. Още не може. Вижте колко подаръци още трябва да бъдат отворени. Оле-ле, твърде много! Няма да имаме време за всички преди края на нерождения ти ден. Ами ако празнуваме нещо друго? Нерождения ми ден не свършва, защото всеки ден ми е нерожден ден.
Аха, за къде толкова бързате? И откъде взехте това? Добре, колко поредни нерождени дни вече празнуваш? Изгубих бройката. Но знам, че ще празнувам следващите 100 с вас. Още 100? Това е твърде много за мен. Хайде, бебета, Доти, изпей друга песен. Свършиха ми идеите. Да духнем вълшебните свещички. Те не изгасват. Бруни, ползвай мехурчетата за чашите. Чаши? Имаш предвид онезието там? Хей, чашите ми! Тръгваме, докато е разсеяна. Бягай! Хей, къде отивате? Никой не си тръгва от моя нерожден ден. Тортата ми! Но, Раби, това са моите неща. Не разбирам защо не искаш да празнуваш нерождения ми ден с мен. Не виждаш ли? Раби има рожден ден. Това се опитваше да ти каже. О, чувствам се ужасно. Какъв егоист съм. Мисля само за себе си. Има по-важни неща от моя нерожден ден. Твоя рожден ден. Ето, подаръците ми са за теб. Да! Storyland Magic Tears! Приказката за Алис приключи. С много приятелства и важен урок научи. Какво красиво приключение! Да! Вещица в беда. Рим, ти си страхотен. Рими. Еха, какъв хубав костюм. Хе-хе, благодаря. Идеален е за най-загадъчната нощ в годината. Нощта на вещиците, ядящи бебета. А, вещици? Но те не съществуват. Това е просто празник. Просто празник с много зли вещици, които правят от бебетата мишки и ги ядат. Ядат? Ей, просто шегичка. Върни се. Хей, Дрими, ще ходим ли на Хелоуин? То се знае. Cry babies, cry babies, magic chairs. Не, не, горе, стоп. Скорост, право напред. Cry babies, cry babies, magic. Ау. Опа, съжалявам. А, главата ми. Какво? За първи път ли виждаш говорещо котка? Ти ли си бил, Сторми? Добре, нататък с уроците. Добре, добре, да продължим. Но защо не лети? Метлата, изгуби силата си. Аз съм най-лошата вещица. Може би едно немагическо бебе ни е видяло. Правилата за вещици го забранява. Напълно. Да, може би магията е спряла да работи. И защо не опиташ ново заклинание за метла? Не е трудно. Така е, но кое точно? Така ще стане гигант. Не, така ще стане жаба. Не, това. Полети високо. Всичко, което ми трябва е в гората. Сълза от мравка, обувки на стоножка. А, куче! Какво има, Спот? Ха? Еха, страхотен костюм на вещица. Изглежда магическите бебета не успяват да влияят на силите ми. Разбира се, това е костюм. Аз съм Агата. Просто нормално бебе, знаеш. Аз съм Доти. Какво правиш? Нормални бебешки неща. Нищо вълшебно. Рецепта! За какво е? За торта. Липсват някои неща. Ще помогнеш. Разбира се. Колко забавно. Хайде, всичко е абсолютно нормално. Какво е това? Кое шега? Не е смешно! Това е ужасно вкусно! Чакай малко! Тази метла не е моята метла! Опа, съжалявам! Тя е на истинска вещица! Вижте, това е магия на вещица! Летеше, а котката говори! Вещици няма! Как така? Ще видите! Ку-ку! Виж тук! Супер!
Не, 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 не! Вижте, сигурно е вещица. Да, да, 100 на 100. Хайде, ще ви покажа. Тя иска да сложи Доти в котела си и да я изяде. Трябва да й помогне. Тика, вещици няма. Виж сама. Водата в котела е толкова топла, че направо става за къпане. Не мислиш ли така, Доти? Вещиците съществуват. Казах ви. Трябва да спасим Доти. Ако тичаме заедно, може би ще се оплаши. Стойте! Вещиците не ядем бебета. Значи, вещиците не са зли тогава? Моля, помогнете! Аз съм виновна. Аз съм най-лошата вещица в света. Е, може би не е най-лоша. Говореща котка! Просто се учиш. Ще разбереш от книгата за заклинания. Повярвай. Знам. Ето го! От мен ще заклинание. Това е... Магиосник на времето. Отвори вратата и нека всичко стане като преди. Аз успях! Да! Какъв ден! Е, оказва се, че Коня била права. Вещици има! И са добри! Макар че все още си я уча. Глупости! Можеш да местиш неща, като штракнеш. И разваляш заклинания. И летиш с петла. Но най-вълшебното днес са новите приятели. Благодаря за подкрепата. Magic Tears! Еха! Наистина беше нощта на вещици. Добро утро, Скарлет! Добро утро, Марти! А? Чура! Това трябва да е ваше, милейди! Благодаря ти, Мартин! Няма защо! Пиваме да помагам на приятелите! Нали така, Маус? Нямаш грижи, Боли! Стой! Да! Ей сега! О, не! Стълбата се клати! Идвам! Ха! А? Благодаря, Мартин. За мен беше чест. Аз съм най-добрият шериф. Прекрасен ден, Маус. Обичам да помагам, но е толкова изморително. Сега да ям. Време да презаредя. Добре, Маус. И за теб има. Обичам сирене. Хайде, Маус. Време за сън. Добро утро! На метал, шапка, сабия, шерифска значка и моите... чизмите ми? Чизмите ми! Няма да ме хванеш! Не можеш да ме хванеш! Ох, уморих се! Мирише на вкусно сирене! О, това охание идва от Сториленд! Бебета! Имало едно време в града Шериф, чието чизми скачали и обикаляли без спир. Вижте! Какво е това? Тези чизми са живи! Ще ги снимам, за да ги видим по-добре. О, няма начин. Твърде бързи са. Съжалявам, но не разбирам. Казва, че това е бедствие. Аз съм шерифът и не знам какво става с чизмите ми. Да не е заклинание? Дали е проклятие, нямам понятие. Но не разбирам от магии, а без чизми не мога да работя. Помогнете ми, моля ви. Разбира се. Хайде, да ги палим. Пазете се, може да изкочат от всякъде.
Хей, ето ги, от тук! Спипахме ги! Сега се разделиха. Никога няма да ги хванем. Нищо подобно. Правим два отбора. Ето, Доти, Кони, Лейди и Джена. След десния бутуш. Останалите с мен. След левия. Хайде! Да! А, не го остави да избяга. Бебета, виждате ли нещо? Тук нищо. И тук. Нищичко. Фанете му душа! Заплетохме се! Просто съм толкова гладна! Бягай, Лейди! Лейди, бягай, но по-бавно! Сиренцето? Какво стана? Ето ти отговора. Ха, колко сладко. Две малки мишки. Но как се озоваха вътре? Ключът е в любимата ми храна. Може би малко сирена е паднало в чизмите и мишките са влезли в тях. Нищо чудно. Сиренцето си го пипа. Разбирам. Понякога нещата не са каквито изглеждат и всяка мистерия има обяснение. Заедно ми помогнахте да си върна чизмите. Да! Благодаря ви, бебета. Без вас нямаше да се справя. И така свършва приказката за Мартин в чизми. Разплетоха заедно мистерията и се сприятелиха. Какво има, Лейди? Добре ли си? Знаете ли какво ми липсва? Невероятното сирене! Готвим крайджус, защото днес имаме гости. Хайде, бебета, справите се отлично. Идеалният ден да посетим Кея Тути Фрути. А, как така? Небето е много сиво. Виж, прилича на сянка на бебе доста игриво. Остави ме на мира. Ей, стана. Стори Лен се обажда. Явно нещо се случва. Да се проблечем и да вървим. Имало едно време бебе, което приключенствало нощем и заспивало по изгрев. Нова пътека! На кого ли е? Не, не и не! Вече казах не! Кое ли е това гневно бебе? Има само един начин да разберем. Не искам да излизам сега. Ако ти искаш, ти върви. На кого говори? Той е Питър, а аз съм сянката му. Неговата сянка? Изморен съм сега. Остави ме да поспя. Ами ако не ходеше на толкова много места посред нощ, нямаше да спиш по цял ден. Не ходя на толкова много места, само при... Напротив, ходиш навсякъде без мен, защото изчезвам вечер. Така е. Ако няма слънце, няма сянка. Можем да измислим начин да се забавляват. Тогава ще спрат да се карат. На мен ми се лети. И на мен. Хайде, надбягване. Да, но малко по-късно, защото сега съм уморен. Вижте, явно Питър излиза нощем, защото не иска да бъде с мен. Не, не е така. Това, което правя нощем е... Не е важно, забравете. Искам само да поспя. Той не каза какво прави нощем. Какво правят нощем ще разберем, за да можем в мир да ги съберем. Шт, по-тихо, ще ни чуят. Внимавай, настъпи ме! Ау! Изненада! Ехо! Здравей, Питър! Колко хубаво обичам изненади! Ще ми помогнете ли? Да, изобщо не те преследвахме.
Лека! Блещука! Светучица, игрива е това, но май ще заплаче и сега. Да, загуби всичките си приятели. Търсим ги всяка нощ, но при толкова много места за търсене е много трудно. И всяка нощ тя губи блясъка си. Ще ти помогне, но не разбирам защо не ни потърси много по-рано. Не знам, мислех, че ще мога да се справя и сам. Тя едва блещука вече. О, не, губи блясъка си. Сладка плетичка! Музиката я кара да блести. Тогава свири, ще блестят и така ще ги намерим. И сега всички ще търсим! Да! Хайде ти светлината търси, светулките умеят да се крият. Навсякъде ще огледаш, нали? Те сладки са, искат да играят. Видиш ти светлини в нощта, щом видиш ти, знай светулки, че са и светят ярко в тъмнина. Забавни са, обичат те песента, ще танцуват от тази луна и светят ярко в тъмното. Да ги открием заедно. О, не мога повече! Ще ги намерим! Дръжте се! Поправя тук, нощте! Най-после ги намерих. Аз правех това всяка вечер. Търси ги, за да бъдат отново заедно. Но защо не ми каза? Можеше да помогна. Познавам Storyland по-добре от теб. Наистина ли? Ангард! Личи си, че се упражняваш. Хайде! И двамата печелите. Благодаря ви. Ако се нуждая от помощ, ще поискам. А аз обещавам повече да слушам Питър. В екип сме сега и ето стават чудеса. Благодаря ви, бебета. Storyland Magic Tears! Проблемът на Питър бе решен така и той и неговата сянка живеят в мир сега. Къде сте? Закъснявате, а? Хайде, сенчице, надбягване! О, остави ме да подремна. Сега си искам малко повече почивка за сън. Шторче. Някой трябва да му се скара. Господин Шторец, трябва да спинкам. Аз съм подрастващо бебе. О, хей, Кони! Какво има, не спите ли? Главата ми жужи само това малко шторче. Какво не му е наред на шторчето? Трябва веднага да го глупят. Мисля, че свирокането идва оттам. Нещо странно става в Storyland. О, спинка ми се. Имало едно време, едно бебе, което много-много лъжало, като кукла на конци. Вижте, ето там! Невероятно, тръгваме си! Да, винаги е едно и също. Не, не си отивайте, бебета! Не знам къде е куклата ми. Да, вярваме ти. Когато я намеря, ще ви направя шоу, обещавам. Какво странно дете, носът му расте и расте. Да, готино е. Постоянно става. Забавно, нали? Виж, той каза, че е загубил куклата си, но я държи зад себе си. Наистина! Да видим. Как се казваш? Аз съм Пинокио. Пинокио, но аз виждам, че куклата ти е за теб. Ето къде е била. Как не съм я видял до сега. Много съм разсеян. Колко странно. Носът му пак порасна. Като намери куклата, покажи ни шоуто. Да, да. Не, не мога, защото... Защото настирал съм.
Да, много, много съм настинал. Много съмнително. Май някой послъгва. Нека ти измеря температурата. Вау! Нямаш температура. Пинокио лъже ни сега и ще го докаже на мига. Защо лъжеш толкова много? Аз никога не лъжа. Ей, внимавай! Носът ти расте всеки път, когато лъжеш. Не, не, не е така. Никога до сега в живота си не съм изричал лъжа. Наистина. Оу, виж как расте! Много ли е голям? Не го виждам, но е забавно. Какво ако ние... Оу, оу, внимавай! Толкова е голям, че събира всякакви неща. Да, приличаш на закачалка. Толкова е голям, че може да ходиш по него. Ей, махни се оттам. Какво възпитание? О, не! Крик! Крик! Толкова съжалявам, Крик! Не исках! Аз май се заклещих! Каква странна бъркотия! Крик, добре ли си? Казва, че носът ми блокира входа. Не влиза светлина и е тъмно. О, горкият, страхува се! Моля ви, помогнете ми да спася Крик! Е, разбира се! Едно, две и три! Крик! Идва към нас! Видя ли като лъжеш? Лъжите носят само проблеми. И с дълъг нос ще ходиш бос. Е, истината е, че имам причина да лъжа толкова много. Щях да се състезавам за овчарски скок и ми трябваше дълга пръчка. Трябва да си много странен да използваш носа си като пръчка, за да скачаш. Просто никога не съм печелил първо място и исках и аз да съм най-добър в нещо. Какъв е смисълът да лъжеш, когато можеш да си най-добър с приятелите си? Прави сте. Нараних другарите си като излъгах. И теб също. Истината е, че мога да живея без да печеля нищо. Но не и без приятелите си. Носът ми! Ей, каза истината! Значи и сега ще ни покажеш номера? Да, нямам търпение да изненадам приятелите си. Може да им разкажа за едно бебе, чието нос никога не спира да расте. Благодаря, бебета! Така носът на Пинокио пак стана малък. Той се отказа от лъжите и спечели наградата за най-добър приятел. Вижте, извънземни! Ей, не лъжи, че носът ти ще порасне като на Пинокио! Така завърши това голямо приключение. Клаус, внукът на дядо Коледа. Рути, отнемай време да направи списъка с подаръци. Хайде, Рути. Да видим. Не исках да пропусна нещо. Дали има шоколад? Да, имаме няколко. Е, запазим си един. Ако се бавят така, дали ще останат подаръци за нас? Няма да успеем на време. Коледа е бебета, спокойно. Приятелството е най-ценно. Макар, че една кристална топка. Ух! Какво беше това? Не знам. Нека да проверим. Да! Книгата! Студен вятър навява сега. Сторилен стават чудеса. Имало едно време, бебе весело, но то усмивка загубило. Какво се случва тук? Малко е мъгливо, нали? Малко. Доста е мъгливо, нищо не виждам. Но бебета, защо да се плашим? Нищо не става. Хайде, дори да ни е страх, трябва да продължим. Не се тревожи, ще си дойде скоро. О, добре, че сте тук.
кое е това бебе и какво става тук? Не го ли познавате? Това е Клаус. Това е първата година, в която той трябва да достави подаръците на децата. Всичко стана заради мъглата. Той дойде преди дни и загуби шайната си. Но най-лошото стана днес. Рен, най-добрият му приятел, изчезна. И още не знам защо се отиде. Ние тръгваме на юг, за да търсим Рен. А вие с Клаус на север и намерете другарчето му. На север? А, да, добре, няма проблем. Всичко започна преди седмица, когато се появи една снежна буря и отнесе шейната ми. А, да. Опитахме да я задържим с Пиги, но вятъра беше много силен. Появи се мъглата. Рен и аз чакахме да се разсее, за да върнем подаръците. И това се случи преди Коледа? Цяла година се упражнявам, за да зарадвам бебетата със смеха на дядо, но без Рен вече не мога да се усмихвам. О, не! Къде те боли? Мога да превържа раната. Не, Доти! Болката му е тук вътре. Кюти, виж, че Клаус е тъжен. Лулу, направи така. Ела тук. Този смях ми е много познат. Хо-хо-хо! Хо! Това е Рен. Звукът идва там. Бързо! Рен, почакай! Не мърдай, ще те спасим! Идваме за теб! Подаръците! Всички падат! Вау, спри! Трябва да ги опазя или бебетата няма да имат подаръци! Не, те падат! Не! Рен! Ру, трябва да хванам шейната! Нека времето спре! Нека пак тръгне! Е-а! Да! Шейната! Страхотно! Момент! Смехът! Шейната! Ти си Клаус! Внукът на дядо Коледа! Да! И не забравяйте Рен! Най-добрият ми приятел! Storyland Magic Tears! И ето как бебетата научиха, че и в студеното време най-важното нещо не са подаръците, а приятелите. Еха! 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 Спокойно, Рен. Ще намерим начин да подарим Коледа на всички бебета по света. Да, решихме да им подарим нещо от нас и никое бебе по света да не остане без подарък в тази нощ. Да. Подаръците са в шейната. Весела Коледа, бебенца. Весела Коледа. Никой не трябва да забрави за Storyland и за нейните приказки. И четейки всеки ден ще бъдат заедно. И така спомените и историите им ще останат завинаги. Весела Коледа! Хоу-хоу-хоу!